И сега при мен в студиото е господин Николай Марков. Добър ден. Добър ден. Радвам се да ви видя, експерт по национална сигурност. Много отдавна не сме се виждали. Нашите зрители няколко пъти ме питаха за вас и ето дойде мигът да се срещнем. Да започнем направо с въпросите и отговорите, защото те са много. 100 дни управление на правителството. Положителни и отрицателни моменти в тези 100 дни. Грешките и успехите. Аз лично мисля, че това е, как да кажа, повече лозунги, 100 дни лозунги. Да. Работа конкретно свършена, която да касае джоба на българските граждани или тяхната сигурност, нула. Защото, ако си спомнете от началото на встъпването им на власт, долу-горе 500 милиона на месец дългове нови. Всеки месец. И съвсем наскоро пак имаш. Съвсем наскоро милиард сделка. Тя също е проблем. Знаете, да. В няколко измерения проблем сложен. Така че дълговата криза върви с пълна пара. Да припомня на зрителите, че Асен Василев декларативно каза, че има 9 милиарда в държавата. Да. Ако спре да се краде с тия пари, може да се направят чудеса. В същото време, всеки месец 500 милиона нов дълг. Това е резултат. Може би ще спре да се краде, господин Марков, защото днес премиера Кирил Петков обяви, че ще оглави нов съвет, антикорупционен съвет. Вижте, първо, да. Като предговор на това, ще ви припомня, както и на зрителите, че Кирил Петков, Асен Василев, Рашков и още едно лице, събравям го вече кое, те са от година и 3 месеца на власт. Да. Вие забравихте ли, че те са от 3 месеца? Това са две ключовите служебни правителства. И сега, колко прави това? Значи, те не са от 3 месеца и те не влизат. Асен Василев движи икономика, финансите от колко? Да, миналата година по това време бяхме вече в предизборна агитация. Да. Тогава не е ли спряло да се краде от тогава? Да, ама имаме нов антикорупционен фонд. Вижте, той имената, как ще ги сменяме, спомнете си, че те и ГЕРБ се гордяха с антикорупционно законодателство. Имаме 7, как да ви кажа, органа, които се борят с корупцията. Даже мисля, че са 8 вече. Сега това е 9-я орган, който се бори с корупцията в България. В Европа няма такова нещо. Там един орган се бори с корупцията и толкова. За мен тази мултипликация, която е за борба с корупцията, говори само едно, че всеки иска чрез този орган всъщност на време да осъществява собствената си политика. Защото тя корупцията не е източна, както се опитват да го бутат, тя е западна. Германия от своите олигарси иззе със 7 годишен план 240 милиарда евро. Ето, тези милиарди, тези олигарси немските не са ли участвали с наши, с други от европейските държави и така нататък? Американски олигарси няма ли? Арабски олигарси няма ли? Навсякъде има олигархия и корупцията е инструмент на всички. Тук в България има най-много корумпирани политици от изток и от запад. Добре, според вас нашите правителства и това, което е в момента, заложник ли са на някакви криминални интереси? Няма правителство, което в България, говорят, или на Балканския полуостров, правителства без криминален контингент, който влачат с гърба си на раменеците, няма такива. Защото то няма и борба с тези неща. Има симулация на борба, отчитане на борба, писане на доклади, говорене по телевизията на такива неща, но реална борба срещу тия неща няма. Така че ние отдавна живеем в криминална държава. И аз не смятам, че българите се питат тази държава криминална ли е или не. Нямат такива въпроси. Абсолютно. Наскоро прочетох една ваша публикация, за която имаше доста така интересни мнения, че вие казахте, че ще бъдат публикувани документи на Босия, на Николай Колев Босия. Какво имахте предвид? Ами вижте, най-добре него да го попитате за тия неща. Аз не бих искал да говоря за това, честно казано, защото когато става въпрос за друго лице, трето извън мен, мисля, че той най-добре да каже тия неща, ако има какво да каже, разбира се, в някакъв друг формат.
Но бих искал да говоря от мое име вече за нещата, които... Добре. Вие организирате гражданското движение Гора, протест на 1 април, да не сгреша, от 16 часа пред Министерския съвет. Най-напред няколко думи за Гора, защото аз там видях доста интересни хора на вашия брифинг преди няколко дни. Аз не съм организатор, по-скоро ги подкрепям. Да. Но това са лицата, които единствени останаха на протестите, откакто те започнаха. 400 и колко дни до днес. Да. Това са автентичните лица, които не само, че направиха протеста още в неговото начало, защото от, примерно, Кирил Петков никой не го е виждал на протеста. Mm-hmm. От тези 6 лица, които видяхте в Агора и които са били всеки ден на площада през цялото време, нито един не каза, че е виждал Кирил Петков на площада. А той имаше плакат, той се беше публикувал плакат. Аз също мога да имам плакат сега от Москва. Да. Въпросът не е този. Тази техника, а дали някой го е виждал? Също и, примерно, лидерите, които се обявиха с партии на протеста, спомнете си. Ако някой е виждал някой от лидерите, нека да каже. Те от време на време, Христо Иванов минаваше от единия край, други се заминаваше, и това беше в общи линии цялата работа. Но да вземат позиция, да застанат срещу Борисов, те както и да застанат, като те управляваха с него и са част от него. Те са част от самото тяло на Борисов. Как коментирате тези арести, тези разпити, които станаха напоследък Борисов, Арнолдова, финансовия министър Горанов? Като натегачество спрямо европейските институции и желание на властта да се легитимира като проевропейска и чиста в общи линии, да няма, просто да бъде някакси припозната като европейска власт. Чисто натегачество. Знаят много добре, че е започнало разследване на Европейската прокуратура. И както казва жабата, и я искам подкова да имам на крака като коня, но си е жаба. Така че пунта мара е всичко. Аз го казах още същата вечер, когато се направи ареста, защото като гледах само кой го прави и как го правят, т.е. спазването на процесуалния ред, той беше нарушен още като му казаха добър вечер, господин Борисов. Така ли? Да, от тогава почна нарушават на процесуалните правила, създаването на процесуалните пороци, правните пороци и, разбира се, всичко това отива към нищото. Нарушиш ли процесуалния ред, обикновено крайният резултат е гнила ябълка. То това е всеки един средно интелигентен човек, ще ви го каже. Така че това се наблюдаваше. Всички хора, дори хора, които са открити врагове на Борисов, още в първите минути реагираха и казаха, че това, което се върши, е абсолютно нескопосна работа и няма за цел реално това, което протеста искаше. Ние искахме справедливост. Спомнете си президента какво каза Радев. Да. Когато има осъдителна присъда, тогава е свършена работата, а не когато някой е задържан. Значи, когато това са глупости. Ако караме до това някой да му сложим белезниците и диваците отстрани да викат ура, значи това са вече дивашки работи. Той каза и нещо за нас, да не слушат много хората телевизионни проповедници. Ами, имаше предвид конкретни лица, които, знаете, те са заели всички телевизионни трибуни, особено на националните телевизии, големите. Те са едни и същи. Ако ги изборите, 37 човека се въртят едни и същи във всички телевизии. Едни и същи хора, говорящи глави, всички на хранилка, знаете къде. Да. Добре, аз, тъй като отдавна не сме се виждали в нашото студио, много искам да чуя вашето мнение за събитията в Украйна. Вашият анализ на всичко, което се случи. Ами вижте, този казус е много сложен. Аз и не знам доколко в този формат ще може да го изясним, но... Мен ме смущава начина, по който се случиха нещата и се преекспонират в България. Защото разумна дефиниция въобще на проблема, той не е дефиниран проблема първо. Не знам дали забелязвате, че в 20-и кой ден от войната ние нямаме дефиниран проблем. Ние не сме изяснили причината за него. Проблема кой е? Да. Ние все още, както виждате, и то министри на отбраната, наши, бивши, както и депутати, наричат това война. При нападение, което се случи върху Украйна с военна техника, която направи Русия,
Кой има интерес да обяви война? И кой трябва да обяви войната? Кажете вие. Ако нас ни нападнат, ние ще обявим ли война или няма да обявяваме война? Ще обявим. Ще обявим. След като те нападат, нормално да обявиш война. Така е, да. Тоест, нормално украинската държава да обяви война. Но тя не го е направила. Да. Защо? Не знам. Не знам, не отговор. Значи, тя е държавата, която е нападната, тя е тази държава, която трябва да обяви война. Както ако приема, че това нападение по този начин е извършено от Руската федерация, е военно нападение. Ако тя го прочита като такова, би трябвало да обяви и тя война. Дълго време се спори. Операция, война... Ами докато няма акт за обявяване на война, той се прави с акт. Да. Войната не се случва, когато двама души се замерят с камъни. Или се стрелят с пистолети. Става въпрос за акт за обявяване на война. Такъв липсва от страна на Руската федерация, такъв липсва и от страна на украинската държава, която е заинтересована да я обяви тази война. Но не го прави. Значи излиза, че нашите министри, депутати и власт, и говорящи глави са по-умни от украинската държава. Тя не казва, че е във война, а наши тук, така наречените говорящи глави, казват, че те са във война, забележете. Да. Всеки един Сулю Пулев е във война в България. Даже в ООН не забраниха да се употребява термина война. Естествено, в ООН не работят правно грамотни хора. Те са хора, които познават дефинициите. И знаят всички измерения на конфликта. Както от руска страна проблемите, както недостатъците, както всички онова, които руската страна също има права и задължения към сигурността на Руската федерация. Както и украинската държавна власт има тази отговорност. Споменахте... Но те са страните, които трябва да обявят акта на война. А споменахте не Русия. Друг. Всички упрекват Русия днес. Вие какво мислите? Ами, пак ви казвам, че в много са нивата, на които трябва да разсъждаваме. Но в геополитически план Русия е във война в общи линии след разпадането на Съветския съюз. Начина по който се случи. Начина по който изчезна единия военен блок, а другия остана. Ще ви дам един пример, за да влезем по-дълбоко малко в темата. Просто да се докоснем до същността. Знаете, български контингенти, част от въоръжените сили на българската държава, участваха в много държави. В Ирак, в Афганистан и така нататък. Вие можете ли да ми кажете като журналист, какво търсиха нашата армия там? Нямам отговор. А някой българин знае ли при положение, че всеки от джоба си е платил присъствието на нашите войници там? Не друг плаща. И то не малко. Плащаме ние, данъкоплатците. Труповете на тези войници, които ни ги докараха от там, също от Ирак, са за наша сметка. Така, питам, някой българин знае ли какво правихме ние в тия държави при положение, че НАТО е блок, който се защитава собствените държави? Той не е нападателен блок. И какво правим ние там в тия държави? Охраняваме ги. Ако дойде един сирийски батальон и си направи база в България, примерно до Пловдив, ние ще го приемем ли, че те ни охраняват? Или ще го приемем за вражеско нещо? Така е. Ами след като нито един гражданин не знае, а ние плащаме това нещо, ние го плащаме от нашите пари идва. Тези контингенти, които ние ги наричаме, отиват въоръжени сили български в други държави и правят бази, ние го плащаме. Всеки един да накоплатят от джоба му се вадат пари за тая работа. Пращаме си нашите деца да умират там и накрая никой не знае за какво. Как са се защитили българските интереси в Афганистан? Бихте ли ми казали? Не мога българските да кажа, интереси. Да. Как да ги защитим, като ние имали ли сме интереси? Ама не може човек да прави нещо с оръжие без да има интерес. Не, въпросът ми дали сме имали някакви интереси. Защото като ако погледнете Близкия изток, който вече е пустиня, да. То е пустиня следствие на подобни неща. Отиваш, правиш бази, след това събаряш и всичко става пустиня. Минават големите играчи, убират ресурсите, почват да си ги експлоатират. Ние се прибираме с труповете и с разходите, които са направили тук и край. За България някой да знае нещо. Но най-важното, ако член 5 дефинира този военен блок НАТО като отбранителен, аз не виждам какво е място на български войски извън границата на България. Какво правят там?
Добре, връщам се на Украина. Доколкото си спомням, Байден беше казал в едно негово изявление, че са нарушени американските интереси в Украина и затова се случват тези неща. Това е най-съществената част от играта. Но това не се спомена. Ще има много жертви, каза американският президент. Ще има много жертви. Нарушени са американските интереси в Украина. Тогава аз открито попитах в една моя публикация. Някой знае ли какви са американските интереси, кои са те в Украина? Никой не можа да ми отговори. Оказа се, говорих и с украински журналисти, и те не знаят кои са американските интереси в Украина, но крайният резултат е, че наистина умират много хора за тях. Наистина, да. Така, въпросът с Украина наистина е много сложен, защото той, Украина е само, как да ви кажа, това е първата страница от нещо, което се случва, нещо глобално, което се случва. Беше оспорен авторитета на глобалния авторитет на американския президент. Като глобалния авторитет. Да, тук не е става въпрос за Украина. Да. Беше оспорена мощта и влиянието, което може да има НАТО, блока НАТО. Както виждате, на блока НАТО стои и гледа. Бяха оспорени от страна на Русия стратегическите интереси на определени военни лобита, които примъкнаха в Украина 27 000 високи технологии и бойни единици, да, които не са собственост на украинската държава. Никога не са били, защото Украина не може да не ги е плащала тези неща, нищо. Знаете, че първия удар на космическите сили на Русия беше по точно тези стратегическа инфраструктура. Тя не е на Украина. Повтарям. Удара по тези цели... Даже базата цели, близко до полската граница, която удариха, беше там за подготовка, но тя беше натовска, мислен. Или американска. Вижте, ако задълбочим, ще влезем в проблеми големи. Да. Но ви казвам, че те не са част от украинската инфраструктура. Защото за да е част нещо от твоята военна структура, ти трябва да си го платил. Mm-hmm. Ние защо нямаме самолети? Защото ги платихме, ама не идват. Да. Или защото не сме платили други, примерно. Да. Същото е там. Как може нещо да е твое, да е собственост на една държава, при положение, че ти не си го платил? Там се пренеси огромни количества стратегическо оръжие. Да не говорим за тактическо и така нататък. Да не говорим за лабораториите, за които се говори непрекъснато. Те са част от тези елементи. Те са елементи от тази структура. Това, на практика, как да отговаря украинската държавна власт официална, като тя не е нейна? Базите на НАТО в Украина, собственост на Украина ли са? Не. Е, ние може ли с вас да направим, примерно, оглед на нашите бази, които американците ползват тук? Дотидем, примерно, ден на отворени врати се разходим. Няма как да стане. Ема във всяко българско поделение може. Във всяко едно българско поделение, които са няколко от гриф строго секретно, може. Отивате, говорите, ден на отворите, влизате и гледате. Да, тук не може. Ново село не може. Не може. Да. И на други места не може. Ами и за Украина не може, и за украинците не може. Аз съм убеден, че и Зеленски не знае какво има на някои места. В Украина. Убеден съм в това. Възможно е, да. Така, както тук, нашите не знаят. Искате ли от 240 депутата да питаме колко знаят тактически оръжия дали има в България? И от кой клас? Нито един няма да ви каже от 240, защото не знае. Предлагали са ми сега три ракети, някои така модерни да ни предоставят. Вижте, ние може да си потъваме в дългове, докато сме живи, ще ни предлагат нещо. Да. Я ракети, я бомби, я самолети. Като компенсация за недостатъка. Кога ще станем, кога ще ни предложат, първо, да живеем в нормална държава, да не е мафиотска, създадена по техен образ и подобие, защото олигархията в България, пак ви казвам, тя не е руска. Да. Например, Кирил Домочиев много скоро стана почетен бизнесмен от американския капитал. Ами да. Това е основният играч на българския пазар. С най-много предприятия. Той на Путин ли е човек? Путин ли го сложи в тристранката в Министерски съвет? Еврофондовете, които знаете,
по времето на Борисов как преминаваха именно през тия неща, пак ли Путин ги ръководеше? И руското разузнаване. Значи има въпроси, които трябва да си кажем честно. И не е коректно от страна на нито едно посолство, било руско, било американско или немско, да бъдат непочтенни. Почтенно е само, почтен си само, когато имаш уважение, когато казваш истината. А истината е, че в България, както и в Украина, много неща се оплескаха вследствие на решения, които бяха взети от висшата администрация на НАТО. Аз, примерно, искам да разбера български военен министър и кой се е подписал под разширяването на НАТО в Украина. Защото такъв е реда. Всички трябва да подпишат. Ами да. Ние подписали ли сме се? Mm-hmm. Да пренасяме там стратегически оръжия и тактически. Е да, днес, нали, има ли решение за Демократична това? България иска да внасяме оръжията. Не, ние говорим за висок клас оръжие. Ние не говорим за глупости. Ние, като държава, имаме ли акт или прямо участваме ли в това разширяване? Или има ли решение на НАТО за разширяване в Украина? И по какъв начин? Примерно, Украина ще бъде защитавана с оръжия, които представляват част от отбранителната сигурност, или ще притежава оръжия, които ги няма в нито една европейска държава. Защото там имаше такива оръжия, които в нито една европейска държава нямаше. Германия няма такива дали оръжия. Дали ги има още? Тези, за които ме питате ли? Не. Няма ги. И тук идва другия въпрос. Понеже са похарчени милиарди от НАТО, в които милиарди ни участваме с плащане, кой носи отговорност, че ги няма вече тия милиарди? Защото всяко едно оръжие струва пари. При това не е пари за семки. Аз не съм съгласен да плащам на организация, която в крайна сметка ще прави такива неща. Провали. И второ, консенсус означава тези, които плащат, да са съгласни. Така е. Аз съм съгласен България да бъде защитена страна. Много защитена страна от НАТО. Само, че ние сме много защитени от руски оръжия. И до момента най-добрите оръжия, които има България защита, са руски. И на всичко отгоре са ни подарени от руснаците. Даже сме ги плащали. Това ни пази в момента. И руски самолети. Това ни пази в момента. Да. Самолетите са играчки в тия големи стратегически войни. Това са детски играчки. Аз говоря за сериозни оръжия. НАТО ще ни предостави ли някога на България тактически оръжия? Не вярвам. Еми тогава за какво си говорим? На Украина що предоставя? За какво си? И там са нарушени и други интереси, както каза господин Байден. Ами, значи, ако икономическите интереси са нарушени, те се определят по дипломатически, по икономически и по друг ред. Хайде да не бъркаме икономиката с политиката, с глобалните неща и така нататък, и с въоръжаването. Защото съгласете се, че на вас аз да ви докарам, да кажем, на вашия довар направя, примерно, биолаборатория и да изследвам неща и вие всеки ден ще надничате какво правя аз. Ако ви докарам ядрена бомба до довара, сигурно няма търпите, нали така? Естествено. Е, ви до довара няма търпите, но Русия трябва да го търпи това, при това без санкция на НАТО. Аз пак питам, има ли санкция за това разширяване? А ние като страна, която да кажем, защото сега, нали, се интерпретира, както и от Атанасов и от другите, които уж разбират и са експерти по тези неща. Ако ние сме част от проблема в Украина, значи ние някъде сме ратифицирали това нещо. Ние сме съучастници в това пренасене на неща, които не е нормално да са там. И отказа на администрацията, висшата на НАТО, и отказа на американската администрация, както, разбира се, и най-скритата тъмен участък, това е Великобритания, отказа на тия държави да кажат какво се случва. Но истината за това, което се случва. Истината. А не онази пропаганда за промивка на мозъците на цяла Европа и на целия свят. Едва ли не, нали, ние трябва да слушаме от сутрин до вечер глупости. Нека да кажат кои са предпоставките и то да го кажат от най-високата трибуна.
Например, господин Байден, нека каже от най-високата трибуна, кои са предпоставките, които доведоха до тази катастрофа, хуманитарна, човешка и така нататък. Вие подкрепяте движение Гора. Ще успеете ли да кажете стоп на лъжата, както е заглавен и вашият митинг на 1 април? Ние не искаме... Вижте, това е формален повод стоп на лъжата. Да. Ние с това казваме всички лъжат. И тези, които са на власт, и те лъжат. Ние на протестите какво искахме, господин Колев? Оставка, съд, затвор. Така ли беше? Не сме искали хора от протеста да стават политици. И какво се случи? Нали? Да. Никога не сме искали политически партии да оглавяват протеста и да влизат от името на протеста в парламента и във властта. Никой не го искал през всичките тия дни. Но се случи това. Понеже са непочтенни всичките, които се занимават с политика, те си иззеха този протест, едва ли не те го представляват без никога тези лидери да са стъпвали на този протест. Или да са казали една дума на микрофона. Не е честно, не е коректно. Тези хора, които виждате там, всичките до един са присъствали до ден днешен са на протест. И те стоят не защото са дежурните критикари, а да. Те стоят там, защото това, което иска протеста, не беше неизпълнено. До ден днешен не е изпълнено. Не е изпълнено. Както виждате, в момента ГЕРБ е партията, която провокира за оръжията. Нали така? Да. Тя разгръчва гнездото на усите. Е, Борисов обещаваше на украинския посланник. Така, иска индулгенция. Оръжие, да. Така, иска индулгенция от Съединените щати. Mm-hmm. Нали? За изолацията си. Ние ще подкрепим оръжията. Ама България никога не е спирала да изнася оръжие. Защо не го казват? Защо всички се правят на луди, пък и пет министъра на отбраната излизат и казват, дайте да дадем оръжие на Украина. Лицемерци. Пълни лицемерци. А те участват в тия работи. Аз знам фирмите, в които участват тези износ. Те изнасят, винаги България изнасяла оръжие. И не изнасяла някога. Не случайно Зеленски благодари на България като стратегически партньор. Тя за какво ни благодари? Че Кирил Петков е красив? Или че управлява Корнелия Нинова? Той благодари и нарече България най-близка до себе си заради оръжията, които се изнасят от България тия оръжия. И какво има всъщност, кажете ми, какво има да узаконяваме в Народното събрание? Какво да направи Народното събрание? Да реши да изнася оръжия, които се изнасят. Ми не сме спирали 10 години, това правим. Добре, господин Марков, времето ни изтече, колегите ни ме предупреждават, че трябва да приключваме. Поемете ангажмент да продължим този разговор в следващи издания. Това е ваше решение вече. Благодаря ви, но и ваше желание. Благодаря ви много.